Този поздрав е специално направен за Юнай от Троец и за неговата съпруга Ширин. За най-добрия от Холандия. Вали гърми на Юнай, всичко му върви. Авела Кая Гили, за най-големия за Юнай патрона. Хайде, брат ми, Юнай Пабардан. И Холандия е баребен веса, Яша Пала Юнай, боса от Троец. О, Юнай си шефа на Холандия. Всяка майка Юнай не ражда, той е вълк единак. И Симан Будбари фамилия, Капа Барав Тумен. Вали гърми на Юнай патрона, отново му върви. Холандия, той е човека, канадикен тут Юнай. Е хикс петица са, е душманен мудере. О, Юнай патрона, най-големия, о, най-баро легендари в Холандия. Юнай е постигнал всичко със своята жена Ширин. Имат къщи, палати и най-красивите деца. Специално за апартаментите в Слънчев бряг и за неговите имоти в Търговище. И най-вече за другата къща в Холандия. Вали гърми на Юнай, пак му върви. О, Юнай, бенеушунен душман, наше перавен ман. О, Юнай, боса си машина в цялата Холандия. Юнай силния, обаре думо како баре вилеско. Е, Юнай от Троец, вали гърми на Юнай, отново му върви. Да знаете, Юнай боса е патрона от Троец и силния и богатия леле. А нека всички знаят, че аз съм патрона. Вали гърми на Юнай легендата, пак му върви. О, Юнай си боса, бенеушунен душман, наш ти перавен ман. О, мировнисимо Думо и Ширин, те са патроните на Холандия. Всичко сами сме